Продължаваме с следващата тема от предаването. В студиото е господин Вили Цеков, председател на Дружеството на специалистите по водно спасяване, член на областния съвет на БЧК и преподавател и в Икономическия университет във Варна. За отминалото държавно първенство отборно в София за мъже и жени, където господин Цеков беше и главен съдия, и за водно спасяване. Това ще бъдат темите, на които ще разговаряме. Добро утро, господин Цеков. Доброто. Да започнем първо с така добрата новина, именно държавното отборно първенство в София, където много варненски успехи. Куп медали, ПСК, Черноморе и Астери, четахме вече. Вашия коментар за провелото се първенство, на което бяхте главен съдия. Аз първо искам да благодаря за предоставената възможност да говорим по двете ми любими теми. Състезанията по полония и спортното съдийство и активностите на водното спасяване и следващите от тях така други неща. Специално това първенство, всъщност то беше от лично първенство, протече в малко необичайен формат. Вече почва да става практика за Българска федерация плувни спортове да прави отворени шампионати. Да поясня какво означава това. Това означава състезание със статут на квалификация за покриване на нормативи за участие в различни европейски и световни първенства. Да. Имахме над 300 участника, от които 8 отбора от други страни. Казахстан, Гърция, Турция, Словения. Имахме удоволствието да наблюдаваме жив, действащ световен олимпийски шампион Димитрий Баладин, който стана шампион на Олимпиадата в Рио. Нали, на мен за първи път ми се случва такова нещо. И то в България. А как се представи той всъщност за София? Ами аз говорих с треньора му, защото на мен също ми беше любопитно това дали е етап от подготовката, целите какви са. И той каза, че целите на този етап са изпълнени, постиженията, които са заложени в графика за подготовка, са постигнати. Но общо взето, така не без известна гордост, ще споделя, че нашия републикански шампион в една от дисциплините го победи два пъти. Единия път на подборните, единия път на финала. Което все пак така е импулсиращо за българското плуване, за нас като българи. Да победиш олимпийския шампион, да. Как не е малко. Има специфика на плуванията. Те са различни дисциплини, нали, варират от строго спринтова дисциплина до дисциплина, която разкрива, да, скоростна издържливост. Значи той е шампион на 200 метра, пък нашето момче го би на 50 метра. Кой е нашия българин, който би също? Любомир Шумков се казва от София. Той постави един от двата републикански рекорда за мъже. А пък другия рекорд, за който ще стане сега въпрос, също така не изпълва с основателна гордост, най-вече за това, че шампион е от нашия град, Александър Николов, участник на Олимпиадата, с многократни близки опити за слизане под праговата граница от 50 секунди на 100 метра свободен стил. И успя всъщност. И той най-сетне го постигна. Това беше невероятно изживяване за всички присъстващи в басейна, за мен като съдия, за съжаление неговия личен треньор не присъства, поради това, че с друг състезател на Черноморе, Варна, бяха на европейско първенство в Израел. Но самото постижение е доста емблематично. Значи не е някакви стотни под 50 секунди, а е цели 5 десети. 49,53. Уникално постижение. И най-интересното, нали, най-така обнадеждаващо е, че той в рамките на един час при второ негово плуване в щафетата почти повтори този резултат с малко над 50 секунди, 50,11, и ни дава основание да се надяваме, че в бъдеще Александър Николов ще постигне още по-добри резултати и ще има челни класирания в форуми, които... На големи форуми. А всъщност, да кажем, той покриваше, ако не се лъжа, норматив за световно първенство. Да, той имаше покрит норматив за световно. Но в решението на управителния съвет на Българска федерация по плувни спортове залегна постулата, че това постижение трябва да бъде направено в рамките на 6 месеца преди съответното състезание. Значи той беше покрил преди една година. Сега просто направи това, което беше необходимо, да участва наистина. Резултата му важи вече. Резултата му важи. Това е наш критерий на Българска федерация. Иначе за Международната федерация те дават една година. Но с цел да се избегнат, нали, спадове в подготовката на състезателите, въведен този критерий 6 месеца. Сега да продължим тая тема за рекордите.
Имаме рекорд за жени, значи един рекорд за жени, два рекорда за мъже. Общо 14 рекорда на това първенство се поставиха, 7 за юноши старши възраст и 4 за юноши младши. Сега мене друго ме навежда така на позитивни мисли, че тези 7 рекорда в старшата възраст, това е възрастта непосредствено преди мъжете. Това дава основание да се надяваме, че развитието на тези състезатели ще продължи и вече в мъжката възраст, съответно и женската, за да има една приемственост в тези резултати. Сега не е тайна, че в малките възрастови групи се наблюдава изключително голям интерес, постигат се добри постижения, но това е до една 12-13 възрастова граница. Оттам нататък дали мотивацията, дали възможностите, дали възможностите на треньорите, нещо куца, там се губи връзката. И после вече се появяват състезатели в горните възрасти, които имат прилични постижения. Така че мене ми се струва, че сега някакси нещата се движат в добър порядък и в най-скоро време ще очакваме нещо наистина значимо. Сега тук е място да спомена и това представяне на нашите състезатели в Израел. И име девойка на 50 метра свободен стил с 6-то място, финал. Знаете, в плуването финала е с значимостта на медал, понеже там нещата са много-много сгъстени от към постижение. Да, за да стигнеш до този финал, се минават през явки, серии, полуфинали. Така че в плуването се надявам най-хубавото да предстои. Хубаво, че има младо поколение, наистина, което идва отдолу така и има приемственост, както казах. Ние традиционно във Варна приемаме домакинства, общо взето републиканските шампионати по плуване са в 6 възрастови групи. Ние традиционно приемаме 2 от тях. Едното състезание на най-малките, което мина преди 2 седмици беше тук във Варна, при изключително голям интерес, над 400 деца, с добри постижения, добра организация, времето беше благосклонно към нас. За разлика от това, което сега в София се случи, хванахме най-тежките горещи дни. Значи, ако примерно температурата вънка е била 37-38 градуса, вътре в басейна беше 43-4. Но за мен това, което беше така доста добре, че нито един от чуждестранните участници не дойде да каже, абе, вашия басейн, що такъв, нали? Всички си плуваха, всички си гледаха нещата, гледаха си там техните цели, правиха си анализите, видеозаснемане. Просто така докоснахме се до начина, по който работят професионалисти. Да. Безспорно. Имахме няколко така интересни случая. Дисквалификация на чуждестранен състезател, контестация, събиране на жури, да пел. Въобще това състезание беше изобилстващо от всички тези неща, които могат да се случат в едно състезание. Включително и дисквалификация на щафета на победителя в крайното комплексно класиране Варненския клуб Черноморе, поради технически неизпълнени параметри там на заявката. И през това минахме, но в крайна сметка наистина впечатляващо е, че варненските клубове, примерно в челната осмица, имат 3-4 клуба варненски. Черноморе са на върха, Астери са непосредствено след тях. Хегемонията на пловдивския шампион Младост 91, след 25 години вече е... Да, то още миналата година. Не искам да употребявам думата разбита, но нарушена. Нарушена. Още миналата година, всъщност, Младост 91 бяха спалени от върха в ПСК. Значи в Пловдив каква е случката? Там ставаха 2 клуба и съответно силите им са разконцентрираха. Да. Представете си, ние какво можем да направим с тези 17 клуба, които са сертифицирани от Българска федерация на територията на град Варна. Да, наистина е така, прав сте в този случай. Има ли шанс за напред Варна да приеме някой, примерно, републиканско за мъже и за жени? Процедурата не е кой знае колко сложна. Подава се заявка за домакинство, оттам нататък, нали, тя се разглежда от управителния съвет, приема се или се отхвърля. Но не знам защо някакси голямо състезание обягва, става въпрос за големи възрасти, не за стойност на състезанието, обягва тук от Варна. Може би защото Международната федерация е взела решение всички големи първенства да се провеждат на закрити басейни. Ако си спомните Олимпиадата в Гърция, имаше страхотно силен вятър в един от дните, който нарушаваше водната повърхност до степен, в която не можеше да се проведе състезанието.
Може би това е натежало на везните, но принципно ги правят на закрити басейни, а ние, за съжаление, имаме само няколко такива. Щях да кажа, имаме само един, обаче после ми дойде друг и после трети. В София има два басейна, които могат да посрещнат голямо състезание. Това е на Национална спортна база Дианабад и басейна на Спартак. Благоевград построиха прекрасно съоръжение, нали, не са го ремонтирали, просто от нулата хванаха, построиха го. Аз имах удоволствието да присъствам на откриването на този басейн февруари месец тая година. И сега те ще посрещнат, те ще бъдат домакин на едно от състезанията. Сега за младше или за старша възраст ще излъжа? Не за старша, за младше по-скоро. Да. Господин Цеков, да минем вече към темата за водните спасители. Започнем първо с този въпрос. Отговарят ли на всички изисквания? Какви са изискванията към един воден спасител? Сега въпросът е на пръв поглед прост, ама не е толкова прост. Принципните изисквания са покриване на определен норматив за доказване на физически умения за изпълняване на тази дейност и заверка на личния лекар за здравословното състояние на този човек, който ще работи. Всъщност, според моето мнение, тези неща не са достатъчни. Значи, опазването на човешки живот е много специфична дейност. Тя включва много компоненти. Не е само пълната подготовка, не е само доброто здраве. Значи, това е надежност на реакциите. Подготовка за тази истинска ситуация, не само приплуване на дистанцията. Просто ментален модел, създаден предварително за реакция при някакъв инцидент. Тези неща малко по-малко така са, държи на тях. Но пък са важни. Но сега, по времето, когато аз съм работил на плажовете, имаше създадена система на подготовка. Всички спасители, всяка седмица, два пъти седмично, отиваха на работа един час по-рано, където се провеждаха организирани тренировки. Бягане, плуване, изличане на удавник, без въже, с въже. Ред такива дейности. За съжаление, сега това и нещо някак си така са неглижирани. Не казвам, че няма места, където това нещо се прави. Не казвам, че няма места. Но общо взето основният приоритет в като чуеш водно спасяване, веднага си представяш някакви спасители, които ги търсят някъде да ги назначат. Значи от тая гледна точка има две категории хора, които упражняват тая професия. Едната са хора професионални спасители. Моя и по-голяма възраст, хора, които целият им живот е минал в тая дейност, които могат, както един добър шофьор в една пътна ситуация може да прецени движенията на колите, нали, и реакциите на другите шофьори с два хода напред, три, така и този спасител, виждайки и забелязвайки тези сигнални фактори, които само за него сигнализират, че нещо не е наред, че може да се случи, той може да предотврати ситуацията, преди въобще някой да е разбрал, че може да се случи. Значи идеята на водното спасяване не е да овладеем инцидента след като се е случил, а да го овладеем преди изобщо да се разбере, че може да се случи. Това наричам аз и така разбирам аз подготовката на водния спасител. Тоест имате резерви към сегашната подготовка? Не, че имам резерви. Просто ми се ще още малко да се разшири диапазона на този тип умения, които залягат в подготовката. Нали? Сега, като количество, човек не запознат със спецификата, може да каже, добре, къде изчезнаха тия водни спасители, какво стана с тях? Не. Голяма част от плажовете, които сега се обезпечават, голяма част от тези басейни, които съществуват, до 83-4 година на Златни пясъци имаше 11-12 басейна. Всички ги знаеха. Интернационал, Амбасадор и там още някакви. Сега има, знаете ли колко? Колко? Сега има обявени 270 басейна. 270 басейна. Къде са 17, къде са 270? Така. Това е по същия начин, както в системата на висшето образование казват къде изчезнаха тези студенти. Да, ама популацията на децата раждат са по 90 000 деца на година. По мое време бяха 13-14 вуза, сега са 54 висши училища. А броя на децата е същия, дори в определени години няма е по-малък. Няма как да се запълни тази празнина.
Значи, правя този паралел, защото казват няма. Не, че няма. Просто отворените позиции вече са прекалено много, да, за да може да ги покрием с нашия собствен капацитет. Да. А иначе има ли отлив на кадри? Вашето наблюдение? Аз смея да твърдя, че разбирането за важността на професията на спасителя претърпява трансформация в положителна посока и все повече арендатори, концесионери, собственици на плажови, хотелски басейни и така нататък разбират колко е важно да имат, нали, подготвен и подходящ човек на тая позиция и стимулират с възможно, нали, по-добро заплащане. Хората проявяват интерес. За съжаление, тези разкрити позиции са много повече от тези, които може да покрием. Затова стои това впечатление, че няма спасители. Напротив, има ги, но са недостатъчно. Колко са минали курсовете? Колко спасители? Ами, аз мога да ви кажа в национален мащаб колко минават на година и тук в регионален. При нас е нормално да се проведат около 10 курса за спасители на двете нива, за басейн и за море. Като, примерно, бройката е 150-170 човек. Специално тая година в национален мащаб са малко повече. Национална спортна академия има договор с Български червен кръст, изготвят кадри там, в тяхната база на Равда. Вътрешността на страната хората правят курсове, пряко сили. Много е трудно при тях. Аз съм имал възможност да се срещам с щатни и с нещатни сътрудници на червен кръст. Но и те правят курсове, иначе произвеждаме на година някъде 6-700 човека с двата вида сертификат. Добре. Каква е всъщност средната възраст на спасителите? Аз почнах да говоря при малко, ама се отплеснах за това, че има два типа спасители. Тези професионални, които цял живот работят, и другите, които са временно работещи. Това са предимно от възрастта, от категория ученици, студенти, хора, които по някаква причина временно са загубили основната си трудова заетост. Ако искате да направим паралел или да усредним тая възраст, аз мисля, че около 40-45 годишна е средният статистически спасител. Като това включва и 18 годишни, току-що завършили курсовете, както и хора с по 30-32 годишен стаж. Всъщност се появи информация наскоро, че правителството отпуска пари за осигуряване спасители на неохраняемите плажове. Как ще коментирате? И кои са най-опасните плажове тук в региона? Така, това е една много, много радостна тенденция. Това е нещо, за което Български червен кръст много, много отдавна алармира всички структури, които са заинтересовани за тези неохраняеми плажове. Защото, хвърляйки поглед на статистиката, едно 85-90% от отдаванията стават във вътрешността на страната в неохраняеми водоеми. Това са язовири, това са реки, това са места, които никой не предполага, че могат да се случат нещата. Но статистиката е обща и когато, нали, се каже отдавен, хората веднага си представят море, вълни и как някой се дави. А пък то всъщност не е така. И това, че правителството обръща внимание на най-сетне на това нещо, да се обезпечи финансово охраняемостта на тези плажове, които са по-атрактивни, но които поради ред причини не са достъпни. Сега, примерно, във Варна, нашия регион тук, знаете, Паша Дере и там Фичоза. Да. Но това са плажове, които са уникални като природно разположение, като красота, като, нали, сливане на планина с море и всички тези неща. Достъпността до тях е трудна. Трудно мога да се, нали, има си закон, който не дава построяване на някакви туристически обекти. И това не ги прави атрактивни за концесионерите. Оттам вече идва и проблема с обезпечаването. Оттам идва известна част от хората, ви посещават, ходят точно за това, че там няма обекти туристически, че няма спасители, че са ущи. Това, че природа, красота. Да, така. Обаче, когато природата реши да се поиграе, те не се интересува има ли концесионер, има ли спасител, просто нещата се случват. А хората, които посещават тия места, поначало така имат малко по-свободно разбиране за естеството на почивката на море и там се появява точно тази брънка са къса, където разумността отстъпва на други. Да.
И така, за съжаление, както казвате, но пък ето с тези пуснати средства, нещата да се сега променят. Сега завъртя ми се някаква сума от 750 хиляди, които са за цялото крайбрежие. Да. Не видях някъде спецификация колко са на Бургас, колко са на Варна, колко са на Каменбряг, колко са надолу на южните плажове. Но аз пак така доста положително приемам това нещо, защото някой обръща внимание на проблем и полага усилия да го реши. Това е най-хубавото в случая. Извинявам се, че прекъсвам, а проблема е, че там, когато тези средства постъпят в общината, там си има процедура, доста тежка административна, която отнема примерно от порядъка на месец-месец и половина, докато се направи обществена поръчка, докато се намери там. И то лятото свършва. И то лятото свършва. Но пак казвам, това е нещо в посока, която... И все пак е стъпка. Разбира се. Господин Цеков, тъй като времето ни притиска, трябва да приключваме нашия разговор. Благодаря ви за гостуването. Желая ви успех. И аз благодаря. Успех на предаването. Уважаеми зрители, следва културния афиш със събитията до края на седмицата, след което продължаваме.